Здравейте, мили! Най-накрая искам да направя с вас тук едно видео отново. Отдавна не съм правила. И тъй като пасва към сезона, реших да ви покажа как много лесно рисувам листа, обикновено за моите илюстрации, и да видите какви видове обичам. Ето, това е много лесно листенце на жълъд. Обикновено така го рисувам. 1, 2, 3. Да ги преброя. Така. После обичам да рисувам. Много лесно също е това листенце. То обикновено ето така. Е на някакви такива дървета или овощни, или мисля, че често сте го виждали, просто зигзаг, и му правите тук тези структурите. Съвсем лесни листенца. Може после да ги отцветите както искате. Обичам да рисувам ето и това листо. То е като сърце. Ей така. И му излизат тези структурите горе-долу, ето така. Не знам точно как се казва тия линейките на листото. Може и тук да му вържете отзад една дръжчица. Другото листо, което обичам да рисувам, е малко по-трудничко. Я да видим дали ще стане сега така. Дървото се казва... как се казва на български? Тези с въртолетчетата, сещате ли се? Ако някой се сети, моля да ми го напише в коментарите. Ахорн е на немски, но мисля, че на български не знам. Но ви показвам как го рисувам и ще се сетите, като ви го покажа. Правиме такива 5. И после ето така, един зигзаг, втори зигзаг и тук остричко. Пак един зигзаг, втори зигзаг и тук минаваме в другото. Един зигзаг, втори зигзаг и тук така. Виждате ли? И става сравнително лесно. Един зигзаг, втори, хоп, тук му е връхчето. Ето така. Естествено не е перфектно, аз съвсем набързо ги правя. Вие може да си вземете повече време, но просто ви показвам принципа как е. И тук го свивам надолу. Тук не стана много хубаво. Но виждате какво имам предвид. Много обичам ето и... Как да го направя? Ето и този вид листенца. Хайде, че напълнихме листа. Да ги рисувам. Просто ето така. Нали, така дръжчица, но това също на дърветата в книжките ми често го правя. Човек си играе повече, но е също прекрасно. Просто различни листенца. Едни от най-лесните. И това е, милички. Исках просто едно бързо видео, за да кажа отново здравейте. Ако ви хареса, оставете ми един палец нагоре. И до скоро. Вашата Дени. Довиждане!